Историята се повтаря. Не, но със сигурност оттеква. Госпожа Кингсли отвори вратата с усмивка. На дясната й ръка имаше ръкавица за фурна. Все още беше облечена в дрехите си от работа, но беше разкопчала горното копче на блузата си и беше измила грима от лицето си. Ухаеше младо и свежо, като цветя, разпръснати от топлия пролетен вятър. Господин Пъркинс! Кени! Кени! Влизай! Тък му вадех госпожа Крокър от фурната. Ухае фантастично. Не трябва да ласкаш. Майка ми беше чудо в кухнята. Истинска Паула Дин. Но тя предаде всичките си умения на сестра ми. Аз от друга страна, щом облека престилка и хвана шпатула, се превръщам в катастрофа. Ще разруша кухнята, но никога няма нищо годно за ядене, когато свърша. Тя се засмя, сладък малък лай, който се заби в ушите на Кени и разтърси нещо дълбоко под пъпа му. За миг си помисли, че отново ще повърне. Задави се и се закашля в юмрука си. Тя го поведе по коридора към кухнята. На плота стоеше гореща пластмасова тава за печене, пълна с зеленчуци, сирене и малки парчета пилешко. Имаш прекрасна къща, каза Кени. Твърде голяма е. Понякога имам чувството, че цял ден само работя, а цяла нощ чистя. Изненадах се, като разбрах, че живееш тук сама. Такова хубаво момиче като теб. Госпожа Кингсли въздъхна. Всъщност съм омъжена, макар и само по общо право, 8 години. Не изглежда толкова много, докато не ги изречеш на глас. Никога ли не сте узаконили брака си официално? Никога не сме виждали нужда. Тя проби с нож тънката пластмасова обвивка на тавата и оттам се изви пара. Не, че сме против брака. Кени свира мене. С Селма имаше време за планиране. Време да обмислят всички възможности, как, кога и къде. Време да преценят какво може да се обърка. Тук и сега, с госпожа Кингсли, очевидно, нямаше никакво време. Имаше само действие да го направи и молитва, че няма да се провали. Какво искаше да ме попиташ? Госпожа Кингсли захвърли ръкавицата на плота, извади тавата и я сложи в чиния, после внимателно свали пластмасата и я хвърли в коша. Извади вилица и лъжица от чекмеджето. Сребърните прибори издрънчаха. Просто имах няколко въпроса, каза Кени. Умът му препускаше. Той нямаше никакви въпроси. Тя ще разбере. Ще види изражението ти, тъмно и пълно с убийство. Ще крещи. И ще крещи. И ще крещи. Питай, каза госпожа Кингсли. Просто исках да знам. Думите му затихнаха, докато оглеждаше кухнята. Нищо, което не би намерил във всяка друга кухня в Америка. Възможностите, комплект кухненски ножове в дървена стойка. 2 крачки и ножът е в ръката. 3 крачки и ще е до нея. Нямаше да има време да извика. Въздухът щеше да се изпари от дробовете й, но толкова много кръв. Или дъската за рязане, 2 ръце, бързо разстояние, удар в черепа, отново кръв. До него лежеше дебела кухненска кърпа. Най-незабележимото оръжие. Кени, господин Пъркинс? Не изглеждате добре. Лицето на Селма изникна в съзнанието му. Не както беше приживе, моргава, красива, а в края очи изпълнени с ужас, мокра коса, кървава слюнка по брадичката. Селма, моят демон дълго бе в клетка. Няма да повърнеш, нали? Банята е по коридора. Просто трябва да седна. Ето, столът е зад теб. Тя се протегна към стола. Той се хвърли към нея. Тя изпищя, когато удари плота. Удар в корема я повали на колене. Кени грабна кърпата, увия и я стегна около врата й. Очите й се разшириха. Тя се бореше, после ръцете й отпуснаха. Лицето й мина през червено, синьо, лилаво. Когато приключи, се отдръпна. Тя беше мъртва. Отново. Госпожа Кингсли го гледаше с мъртвите си, изпъкнали очи. Избърса повърхностите, които беше докоснал, и тръгна към изхода. Тогава видя снимките. Не. На тях беше госпожа Кингсли с същият мъж с черните слънчеви очила. Той ме изнуди да убия жена му? Входната врата се отвори. Надявам се да е добре. Гласът му беше познат. Замръзни! Ръцете горе! Изкрещя полицаят. Кени вдигна ръце. На колене! Погледна мъжа без очила. Видя очите му, мътно кафяви, и намери отговора си.